Археологът от Кюстендилският исторически музей Румен Спасов представи основните резултати от археологическите спасителни проучвания по трасето на автомагистрала Струма лот 2. Припомняме, че археолозите работиха при 5-месечни съкратени срокове на работа, като успяха да разкодират огромна част от кодираната информация в земята. На лот 1 нашия музей следва два обекта. Един обект следваха колегите от Перник. Обектът, на който работих аз на лот 1 при село Дяково, представляваше един огромен комплекс от късноантичната епоха, който се развиваше около една вила Рустика. Това е богато селско имение, земеделско имение през късноантичната епоха, значи имам предвид от края на 3-ти, целия 4-ти до началото на 5-ти век. Колегата Стайкова проучва друг обект на лот 1, надгробна могила от римската епоха, а колегите от Пернишкия музей изследваха огромно по площ селище, не Некропол, от първото хилядолетие преди Христа при село Дрен. Така, това бяха трите обекта по лот 1 на Струма. Що се отнася до лот 2, там числото на обектите беше много по-голямо. 10 обекта бяха изследвани на един много дълъг участък от Бинека до Кочериново, като бяха застъпени обекти от всички исторически епохи. Като се започва от новокаменната епоха, това е 6 хилядолетие преди Христа, и се стигне до 17, 18 и 19 век, османския период и възраждането. Имаше много големи по площ обекти. Аз лично ръководих проучването на най-големия обект по площ на територията на лот 2 на магистрала Струма. Обектът беше 15 000 квадратни метра. Трябваше в срок от 5 месеца, горе-долу около 110 работни дни, да бъде проучен с много голямо количество хора. 101 души работници, 3 души денонощна охрана, 20 души екип от археолози, студенти, стажанти. А и много малко време всъщност. За тази площ времето не беше достатъчно и ние работихме, твърде много работихме, почти без почивка сме работили. Увеличихме дните за сметка на почивните дни, увеличихме работните. Времето не винаги позволяваше да се работи добре. Често работихме, много често работихме в кал, вода и така. Къде ще бъдат изложени артефактите от обектите? От всички обекти трудно може да се съберат в която и да е зала, защото тук става въпрос за хиляди находки, то интересни. И пак казвам от различни исторически епохи. Всеки един обект може да се, почти всеки един обект може да се представи отделно, но нашата идея е с колегите, ръководители на другите проучвания и с ръководство на музея Кюстендилския, е да се опитаме да съберем по-хубавата част от находките от всички обекти в една изложбена зала и да дадем един общ поглед върху резултатите от проучването по лот 2 на магистрала Струма. Над 200 монети бяха пък открити при археологически разкопки край Дупница. Това информира тогава научният ръководител на обекта, археологът Дойчин Грозданов. Самият обект бе един от терените, върху които се извършваха спасителни археологически проучвания във връзка с изграждането на втория лот на автомагистрала Струма. По време на проучването бяха открити бронзови монети, като най-ранната от които бе на император Каракала. Късната лекция, то това е едно представяне на основните резултати от проучванията, ще бъде представен един от тези обекти. Обектът, който аз ръководих, ще представи, обектът е при Кочериново в махала Шарков чифлик. Там имаме застъпени много исторически периоди. Там започваме от новокаменна епоха, 6 хилядолетия, ранен и късен неолит, имаме ранен и късна новокаменна епоха, края на 6-то и първия период и началото на 6-то пък е втория период. Като имаме застъпени структури от ранната бронзова епоха, от преди това от каменно-медната епоха, 4-то хилядолетие, ранна бронзова епоха, 3-то хилядолетие. Имаме материали от късножелязната епоха. Това е 6-5 век преди Христа и най-късните ни структури, археологически находки и материали като цяло са от 10-ти, началото на 11-ти век, от времето на българското средновековие.
За вас лично, кой артефакт от изследваните обекти разкодира най-интересна информация? Няма такъв, който сам да е кодирал в себе си абсолютно всичката информация. Още повече, ние говорим за различни исторически периоди. Ние говорим за 8000-летна селищна традиция. 8000-летия хората са живяли на това място. В резултат на този живот останали са в земята, запазили са се в различна степен различни по вид археологически структури, останки от жилища, в които са живели, от къщите, гробове, стопански съоръжения, инвентар, предмети на бита. И всяка една епоха има своите хубави материали, които ни дават представа за различни аспекти от живота на хората в съответния исторически период. Има няколко материала, които са рядко срещани, нали, които биха изглеждали по-скоро като символи на тези обекти. А кои са те? Специално за обект от Кочериново е едно изображение от глина, на антропоморфно изображение на човешка глава с много прецизно предадени черти. Лицеви, очи, устни, косата е дадена с една грижлива прическа. Това е рядко срещана находка по принцип за епохата и още по-малко пък за нашия регион. Естети са били хората на онова време? Специално този, който е майстор, който е направил тази фигурка, да. Интересна находка е един бронзов наколенник от същото време, 6-5 век преди Христа. Всъщност не от същото време, той е вече от късножелязната епоха, от 6-5 век преди Христа. От същото време датира и един сребърен статер. Това е сребърна монета, сечена на остров Тасос, с интересна сцена на аверса. Други интересни находки от средновековието, имаме няколко много добре запазени глинени съда в къща, която е била опожарена и разрушена в началото на 11 век, най-вероятно по време на стълкновенията между Самуил и Василий II. Но това е единственото опожарено жилище. Като цяло, в рамките на комплекса, който ние проучвахме, на тия 15 000 квадратни метра, през всички епохи, хората в един момент организирано са напуснали селището и са се прибрали някъде на по-безопасно място. В резултат на това, в хода на този процес, те са прибрали абсолютно всичко ценно, като покъщни, на което са имали. В смисъл, те не са били толкова богати като пари, да речем. Още по-малко пък новокаменната епоха, апарати изобщо не е съществувала. Те не са познавали желязото. Кое е било тогава ценно за тях по това време? Кое е било ценно, ние не знаем. Ние само можем да гадаем, защото дистанцията във времето е много голяма. Ние само можем да предполагаме. За тях най-ценна е била земята, мен ако питате, защото тя ги е изхранвала. Това са първите земеделци по нашите земи. Мъчили се хората тогава с обработката на земята, защото, знаете, не са разполагали с такива модерни машини, сечива, уреди на труда, нали, с които сега ние боравим. Аз за всички случаи мисля, нали, пак повтарям, че за мен, според мен, за тях най-ценна е била земята. От археологическите проучвания в Кюстендил пък, освен реставрираните и експонирани антични терми от 2-3 век в центъра на града и късноантичната и средновековна крепост на Хисарлъка, са регистрирани редица участъци от градска крепостна стена, храмове, обществени сгради с богати мозайки, жилищни квартали, улици с отлично запазени настилки. Тепърво обаче древна Палуталия и Велбъщ ще разкриват своите тайни пред археолозите в бъдеще. Разбира се, винаги имало такива периоди. Имало е периоди на затишие, имало е периоди на катаклизми, когато се втурвали други племена, армии по-късно и народа, земята е била опустошавана. Това е резонно с оглед на доброто местоположение на селищата. Това са едни от най-богатите райони, като земя имам в предвид, е богат район, защото това е долината на Струма. Там е най-хубавата земя в региона. Като тръгнем от Горно поле при Дупница и вървим надолу до Кресенското дефиле, най-хубавите земи са по течението на Струма. Винаги са били най-хубави.
И затова стремежа на всеки, който влиза на шественик, е било да сложи ръка на най-богатата земя. Разбира се, този, който искал да уседне тук, този, който е минавал само за да, за да плечкосва, за да разрушава, нали, той, тези са минавали оттам армии, да речем, или племена, минавали са, каквото са могли, са заграбвали и са продължавали да грабят на други места. Въпреки краткия период, 5-месечен, през който работихте в съкратени, притиснати срокове, доволен ли сте от резултатите? Разбира се, че съм доволен, защото рядко има възможност един археолог да работи на такава голяма по площ, такъв голям по площ терен. Имайте в предвид, че тук, в Кюстендил, например, ние работим на парче. Работиш върху площ, да речем, от 100 квадратни метра или 200, където е в рамките на резервата Алталия Велбаш, и тук трябва да се строи нещо. То се строи в тези граници. Само че когато правим разкопки, ние разкриваме части от архитектурни комплекси. В рамките на едно строително петно, например, може да попадне една част от къща, част от обществена сграда, от светилище, да речем, или от църква. Имало е случаи дори когато мозайка, част от мозаичните подове попадат в рамките на изследвания терен, другите преминават извън него. Може да е под улица, може да е под съседен парцел, където хората не възнамеряват да строят, и това си остава така. Земята чака момент някъде във времето, когато и този терен ще бъде проучен. Само че минава много време. И този, който е вече изследвания обект, него вече го няма на терена. Остава само една част от него. Примерно обекта, който се намира зад картината галерия. Много са. Да не кажа, всеки един обект, който се проучва в рамките на резервата по Алталия Велбаш, и с подобна съдба. Ние никога не можем да проучим един комплекс архитектурен, независимо от епохата, дали ще е антично, средновекови или османска епоха, никога не може да го проучим в неговите рамки. Пълно. Единствено това е възможно горе на Хисарлък. Долу, в застроената част, съвременното градско ядро на Алталия, това е невъзможно. Но, много се отклонихме от темата, за Кочериново да се върна, там има възможност археологът да изследва огромна площ и да затвори много комплекси. Много жилища могат да бъдат изследвани в техните рамки. Гробове, стопански съоръжения, стопански постройки. Предизвикателство при проучването на тези обекти е както методиката на проучване, защото когато излезнеш на терена, ти не знаеш какво има в земята. Имаш някакви ориентири спрямо материалите, които са повърхността на терена, за това какви епохи би трябвало да се достигнат в дълбочина в хода на копаеното, но реално ти работиш на терена с почти вързани очи. И всяко нещо, което излиза, нали, е абсолютно ново и за първи път го виждаш това нещо. Не винаги си подготвен за някаква ситуация, как ще реагираш. За съжаление, през последните 10-20 години белег за успех в археологията стана откриването на златно съкровище. А всъщност най-виш белег за цивилизацията на един народ, освен писмеността, е наличието на канализация за пресни и оточни води, уточнява Божидар Димитров. Директорът на Националния исторически музей припомня още, че средновековните българи не само пият прясна вода и отвеждат оточните води в безопасни за здравето си места, но си и къпят. Изглежда всеки ден. Защото цар Борис I пита в 866 година папа Николай, правилно ли е гръцките архиереи да ни забранява да се къпем в сряда и в петък. Папата, който тогава желае да ни прилапа в църковно-административно отношение, отговаря, че не е неканонично да се къпем, когато и както си поискаме. Освен в 200-те крепости, в които се къпем и днес, Хисар, Кюстендил, София, Бургас, бани откриваме и навсякъде другаде днес. Предизвикателство и като организация едно подобно проучване, защото впрягането в реализирането на една цел, на една задача на огромно количество хора, споменах, че над 120 човека беше постоянно число на хората, но в течение на тези 5 месеца пък имаше голямо количество на хора. Така че много хора повече минах. Плюс това са хора, които никога не бяха работили от работниците, например, не бяха работили на археологически разкопки. Те хора трябваше да бъдат научени постепенно какво е естеството на работата. Така както и да е. Какви са ви плановете от тук насетне в чисто археологичен аспект? За тази година? За тази година, да, 2016. За 2016 ние ще кандидатстваме
за една субсидия от страна на Министерството на културата за целеви средства, с които ще искаме да продължим проучването на Хисарлъка. Там има застрашени архитектурни комплекси, които има опасност да се разрушат. Говорим за епископията? Говорим за Акропола на Полуталия, за крепостта на Хисарлъка, да, която е една от емблемите на нашия град, където бяха реставрирани кули и крепостни стени. Там има още обекти около Хисарлъка в зоната на зоопарка, но те не са застрашени поне за сега в тази степен, в която са разкритите горе на Хисарлъка. Та, мисълта ми беше такава. Ние ще кандидатстваме единствено тази година за продължаване на проучванията в крепостта на Хисарлъка и за довършване на едни спасителни разкопки от преди 4 години в землищата на село Берсина, на село Пеперковчевлик. Те са от праисторическата епоха на Хисарлъка. Знаете, са представени комплекси от късноантичната, от рано-византийската епоха и българското средновековие. Възможно е някъде да започна строителство фирми или граждани в рамките на резервата по Уталия. Велбаш, но ние това нещо не можем да го предвидим. За сега нямаме сигнали, както и в Сапарева баня. Миналата година, между другото, работихме в Сапарева баня. За сега няма индикации, че там се строи в рамките на резервата. Съответно, като не са застрашени археологическите паметници, ние не правим разкопки. Ние никога не правим проучванията самоцелно. Уважаеми зрители, по нашите земи се счита за голям и изключителен успех, ако при археологически проучвания се открие злато. Това обаче за голяма част от археолозите въобще не е така. Защото когато в България е имало канализация, в Париж и в Лондон не са знаели какво е това. Сега обаче знаем, че това е основен белег за развитието на дадена цивилизация. Вие бяхте с Забравеният код.